И здравейте на всички, аз съм Иво и добре дошли в новият епизод на Brawl Stars. Ако ви хареса да качвам на тази поредица, щупете лайк бутона и се абонирайте като се включите и камбанката, за да ви свестия, когато качвам нови клипове. Също така, както виждате, не сме се завърнали с новият апдейт, хора, вижте е бара, само, хора. Влизаме си тук и какво да видим, хора? Излязал е новият герой, който се казва 8 bit 8 bit така се казва новият герой. Предполагам. О, хора, жестоки човек. О, мале, мале, мале. Също така, имаме нищо в шопа и той фри токен да бори перфектно. Сега ще отворим един мега бокс, защото оферта е много яка. И хайде да видим какво ще стане. Снимам ли всичко? Добре хора да проверя. И взимаме ето този мега бокс хора. Така оферта ни съм няма пишете ми в коментарите дали вие сте имали. Долу има 5, значи няма да има нищо. Окей, okay, Джеси, Барли uh, и четири тикета. Окей, okay. uh, имаме тикети, така че това ще ни е много в, в, в добра полза, защото скоро ще излезе Big Game, ще играем, ще натупаме кутии, ще има бокс но сега ще се отворим тези четирите котии. Uh, направо хора, направо не мога да си повярвам, че това наистина се случва. Имаме точки и за този герой, новият, който излезе. Това е просто уникално, просто уникално хора, просто уникално, не мога да си повярвам. Добре, отваряме последната котия. И а, също така новият скин на Леон може да излезе скоро, сега ще натискам да играем, ще изиграем две-три игри с новият герой, който ми казаха, че прилича на Пам и мисля, че прилича на пам. Оле, Боже, много е бавен човек. Може би поне... защо толкова бавен? Опа, проблеми с връзката. Сега ще си скрия в някой красти, ще се преместя за малко. Ето така, секунда само. Добре, ето така. О, не, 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 само ни гърми. Хора, ни гръмнах. Това беше много яко е. Абе, аре бе! Аре бе! Интернет! Бавен! Аре бе! Интернет връзка! Аре бе! Аре бе! Аре бе! Виж, пиш, че съм свързан, пък не съм. Що не съм свързан? Добре, вече съм свързан. Хора, това е също като на пам. Не знам каква е разликата, хора. Това е просто също като на пам. Но, наистина, герой стреля много готино. много е готин хора, наистина, много ме кефи. Самият герой много ме кефи. О, вижте колко, по колко демидж взима, но е, наистина си е доста бавен за това. Наистина си е доста бавен. Както виждате, всички играят с този робот, защото точно сега са го получили. Снимам клипа точно след апдейта. Хора, о, так му ще да се го пусна. Между другото, това не знам какво прави, но Ам, сега ще спечеля и ми дава 4 купи. И ако загубя май, ам, пара на земята и прави гейм овър, така казваше. Ам, имаме, останахме с 128 стар поинтове, но това няма никакво значение, на мен въобще не ми пука. И аре да изграм още една игра, да си вземем токена. Така, хайде да видим и какво ще успеем да направим. Така. Добре, започваме да бием по ето тези котики. Наистина си е доста добър, но ме е бавен според мен. И в момента всички играт с него. Снимам този клип точно няколко минути след като излезе апдейта. Веднага след като излезе си го апдейтнах. Даже не знам дали е точно тогава. Но наистина много е готин. Хора вижте му хелта без да съм го апгрейтвал. Също така ам, от мега бокса нищо не са падна. Но също така и Бу и Пайпер видях, че са наистина много добри. Защо между другото? Хора, опа, опа, не, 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 беги, беги, и почвам да Днес не се стреля доста надалече с, с предимствата си, като Пайпер е стреля надалече, опа, тук имаме един заспал човек. Без интернет. Ще го цакнем, Ейса. Хи-хи, Предсакал се. Добре, вече сме с 6, но, хора, този герой е изключително бавен. Чу честно да ви кажа, не бих играл с него. А, смисъл бих играл с него, но не бих играл толкова често. защото е много бавен явно ултимейтът му прави повече. А, го прави по-бърз и стрелите му ги прави по-добри. Не знам, но наистина е много бавен хора, наистина, е много бавен. То къде се скрием? Как, как бомбата ни го гръмна? Това, това ми е въпрос за. Добре, тук има... О, о, той, той ще го детнем ли? О, ще го детнем, ще го детнем! О, ето го, килът ми! пускам той и почвам да бия по тоя. И, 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 го убихме. Охо, дест. Охо, дест. Е, това не трябваше да го правя. Защото по принцип съм свикнал да не играя с герои, които стрелят толкова надалече. Добре, седем купи не е зле. Перфектно, дигнахме го на втори ранг. Уникално. Ей, бит. Защо се тако красили? Така нямам представа. Това е толкова странно име. Както и да е, ще отворим още една кутийка, ако, ако имам възможност. Да, ще имам възможност да отворим още една кутийка и нищо интересно. А, също така, ето ми ги героите, вече имам 23 от 28 и пак ме остават. Ето те. Хора, това е много готино. И благодаря ви, че гледате това видео. Аз бях и во. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, щупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ви вестия, когато качвам нови клипове. Благодаря ви, че гледахте. Аз бях и во. И до нови срещи!